Започнал съм да се уча да свиря на 11 годишна възраст и от тогава до сега съм преминал през музикално училище, академия и най-различни неща. Естествено всичко беше на много аматьорска основа, каквото откраднеш от наоколо. Баща ми имаше един цигански оркестър, който водеше по разни свалби, по разни такива работи. Аз постоянно се присламчвах някакви. В един момент работата понамаля някъде към 2000-та година. Започнах да работя за така наречената Carnival Cruise Lines, големи кораби в Карибите. 8-9 месеца в годината съм там. Отиде конем раката, но трябва да се работи. Кое е буквализма и кое е духовното? Да може всичко да е дух, по отношение на свирене и на животи. Просто животът трябва да бъде много духовен. А нашия живот не е чак до такава степен духовен, защото постоянно се бори с неща, които поставят на изпитание духовната страна на живота. Най-важното за мен в музиката е човек да бъде искрен в музиката, която сме избрали за поприще, в джаза. Почти няма хора, които всъщност да обичат тая музика и да искат да правят музика, която е на базата, на традицията на тая музика. Всеки е приел вече, че джаз е една мъртва музика. Ходенето там ми дава възможността тук да си правя каквото искам, деца вика. В България, така да се каже, като се върна, халтурата ми тежи много повече, отколкото ми тежи на кораб. Зареждаме няколко неща. Музиката, която слушам, филмите, които гледам, книгите, които чета и свинското, което явно прави. Музиката е, въпреки математическия строеж, и може би най-абстрактното нещо, което има. Тя просто е... Тя се възприема само на подсъзнателно ниво. Старата хем я обичам, хем я мразим. Ние не се занимаваме с музика за резултат, ние се занимаваме с музика, защото искаме да се занимаваме с музика.